Здравейте! Поради многото запитвания искам днес да ви покажа как можете да си изтеглите от платежния процес от Payza пари без да имате тяхна дебитна карта посредством превръщането им в биткоини и след това продажбата им за български левове. По този начин кеширате тези суми, които имате в баланса си в Payza и ги превръщате в български левове. За да изтеглите сумата, която желаете от своята Payza, отивате на бутон Withdraw Funds. Първото нещо, което ви предлага Payza за тегляне е чрез биткоин. Натискаме биткоин и виждаме, че в момента Payza продава биткоин на $815. Правим си кратка справка. В момента днес средната цена на биткоина е $802, $803, което е една прилична надценка от 802 на 815. Смятам, че е добра надценка. Така, от наличния баланс, в случая моя 57, посочвате количеството долари, които искате да превърнете в биткоини. Аз ще напиша 50. След това си посочвате вашия биткоин адрес, на който ще ви бъдат преведени биткоините. Следва бутон Next, където обобщено ви предлага Payza данните по транзакцията от вашия доларов баланс, на биткоин адрес, който сте посочили, количеството, което искате да обмените за биткоини, това е $1, който ще ви бъде приспаднат и фактически ще ви бъдат платени $49 по курс 815.47 или 0,0600804. Тук сега трябва да въведете своя Transaction PIN в Payza, който е 4-цифрен, поне мое, и натискате бутона Withdraw, с което операцията в Payza е приключена. Ще получите имейл на почтата си от Payza, където ви уведомяват за извършеното тегляне. И тук можем да си осведомим, че времето за процедиране за превеждане на биткоините във вашия биткоин адрес е от 3 до 5 работни дни. Само да отбележа, че минимума, който можете да изтеглите в долари към биткоини, е минимум $20. Така, след 3 дена работни, обикновено толкова от моята практика, ви пристигат биткоините в биткоин wallet, биткоин портфейла, и искаме да си ги превърнем биткоините, ако ни са нужни за друго. Искаме да си ги кешираме в български левове. За целта ви предлагам един сайт български, CryptoBG, който без никаква регистрация
можете да си купите или да си продадете биткоините, които имате. В случая натискаме бутон "Продайте биткоин". Тук в тези графи може да си въведете или какво количество биткоини имате за продажба, или за каква сума искате да продадете биткоини. В случая ние видяхме от Пейза, че ще ни приведат 0,06 биткоина и искаме да ги продадеме. 0,06. Така, което прави 88 лева. Натискаме "Продължи" и ни питат къде искаме да си получиме паричките. Първия вариант е по микросметка в ePay.bg, ако имаме такава регистрация. Втория случай в бройна каса на EasyPay. И третия случай чрез банков превод. Ако посочим примерно на каса на EasyPay, трябва да си попълним трите имена, ЕГН на получателя. В случая може и да не е вашето, ако някой ваш близък или познат отива да ги получи. И имейл адреса, това е вашия имейл адрес, за да можете да следите как вървят нещата. След като натиснете "Продължи", ще ви бъде посочен биткоин адрес, на който да приведете сумата биткоини 0,06 на сайта на CryptoBG. След като приведете сумата, в рамките на 2 часа можете да отидете да си получите паричките, ако сте посочили каса на EasyPay. Ако е в ePay.bg, просто следите онлайн дали парите са ви приведени и кога точно. Това е всичко от мен. Смятам, че бях полезен. Успех при кеширането на долари.